Даже приятелчето му каза му фул тунинг да сложи пушек, всичко. Той не е служил, брат. И 2 пъти плаща момчето, брат, за втора фактура. За пушека. Кой е важен номер, бе? Да ти кажа. Какъв документ? 307 съм. Баджов, мама. Мога Те пак не са ли на 4 часа? Кое? Не, 3 часа. Колко фактури ти е писал? Не ми написа 2, брат. Моята По теза, принцип, аз имам една стара, но по принцип 2 ми написа. Едната беше, ако не се лъжа, 11 000, другата беше 11 500, брат. 11 500. Да. Ето виж анимацията. Дай. Какво Какво искаш? искаш да внимава? Така, виж сега, Внимай малко. колко пари ти е написал? Чакайте. 2 фактури, брат. Първата аз го питах, брат, колко пари. Той не знае цените, брат. И се сърди човек. Поне не ми казва. Плати ли? Плати ги, да, брат. И двете. Отключи му това. Че, брат? Секунд. Да. Как? Плати ли си фактурата? Той. Да. За колко пари платиш? Значи... Брат, първо исках фултунинг, ти ми каза 200 няколко кана. Ми казал фултунинг, аз записвам всичко, брат. Не така, бе, брат, аз казах, че мотор е 15 кава. Бре, то... Да е бамо. Кажа даже. Разбирам. Чек. Добре. Добре, А колко струва един Може ли да викаш, брат? един цвят и едни джанти, колко струват за този мотор? Айде се приема. Колко струват? Ще ти казвам колко фактури съм му написал. Да е ба майка му. Господин механик, след малко... Да. Как се правиш филма, не? Да, какво? Какво трябва, бе? Трябваше се... Ами аз съм старши Данилов, като комисар Антонио Балабанов, моето Трябваше в другия глава канал. за БСБР, който сега ще можете го извикам. Кой? Антонио Балабанов, сега ще така бача номер. Сега ще ми даде това. Мартине. 112. Добре, да. Механик, трябва да бързо е това представя, че казвам. Добре. Само го правиш. Трябва да клас 300, клас 300, трябва да ти го Какво казваш? Ей! Само Протеги от тук, си. Това е националната мафия, да знаеш. Го направи чисто черен стъкла. Що не ме върви мотора? Може да сложиш някакво ускорение. Върви, не мърви. Само пъти, брат. Я се качи, брат, я. Слагай. Я вот се качи. Качи се, виж. Що не мърда, бе, брат? Механик! Не. Да, раз на бъдна. Отиди, кажи. Написал 2 фактури. Малко. Механик! Брат, нещо стана на мотора. 300. Мотора, брат, да оправим. Ами 150. И джанти. И цвета на джантите. А па другата е за 10 за тунинг на мотора му. Той след това го иска то. Може да така тежкицо. Брат, механик, ела на мотора. Мале, чакай малко, бе, чакайте сега. Брат, Има ред за тук. какво летиш, бе?